И здравейте отново, хора. Днес ще поиграем малко Абе, не знам как се казва. Просто ще поиграем малко, защото ми се доигра изведнъж. Играл съм я и преди. Знам как се играе. И ми се доигра и исках просто да снимам на нея и това е. Си. Ами... Ще гледам много да не говоря, затова искам да се съсредоточа в играта. И ще се опитаме, аз ще се опитам да стигна до първото място. И... така. Търся сега някой човек. Аре бе. Ето е тук зеленичкия латим. Много... така. Тук сега ебола. Да фанеш малко ебола от мене. Юра Найк. Не знам кое е това. Не знам кое е това. Да, продължаваме. Л равна протим. Да, я ще се хвана. Тук не играем на тимове. Само ти кажа... ти си бил умрял. Тук. Преца как се яката. Сега всички гледат да ме изядат. Ако не знаете тази игра, посетете, защото е много забавна, зарибяваща, готина и може да си клесате както искате. Има някои скилове, ще покажа малко от тях, ако умра скоро. Тоест, ако напишете някое име и то ще ви излезе. И ще се в цветовете на държавата или на скина. Ако напишете, например, Steam, ще бъдете с логото на Steam. Ако искате, дори проверете и в интернет, има един сайт. То не е точно сайт. Така ти пише всички скинове за Агарио. Аре бе. Например, това не го знаех. Сега го откривам. Стуси. Ето Сеник. Тия са някакви измамници, които не им се фащате, защото ако цъкнете W, фърляте топченце и губите от масата си. Освен ако не играете на тимове и искате да помогнете на твой съотборник. Ще умра да ви покажа някои скинове. Ето. Например, ако напиша България. И виждате вече на съзнанието на България. League of Legends. Те са сигурно видяха, че аз се казвам League of Gamers. Те почнаха да ми се възхищават. Ще му дам на това да ме изяде, за да ви покажа още скинове. Например, ако напишете наци. Сте нацисти. Не. Грешно. Ако напишете така... Нази. Аре де. Не знам как. Проверете вие, че аз. Кой друг скин ми, например... Бейт. Мисля, че имаше такъв скин. Да, ето Бейт. И сте някаква кукичка. И така можете... Вие можете също да се клесите както си искате. То не е задължително. Ето има Мексико, Италия, такива глупости. Почти всички страни. Играта е доста забавна за мен. Не знам за вас. Това видео искам просто да ви покажа каква е играта и скиновете и други неща. После в другите видеоклипове ще се опитваме да стигнем до първо място. Така. Ето тук ви пише масата, както виждате. Аз само ще съм доста малък. Иначе веднъж бях на първо
за 5 секунди се зарадвах и после един ме изяде, защото се бях направил на части. А като цъкнете Space и се раздвояват. И така може да ядете други хора, но е много рисковано, защото ако сте най-големия и се разпръснете, може някой да изяде най-малкото ви част и оттам да ви яде целият. И в никакъв случай не влизайте в едни зелени неща. Сега ще ви ги покажа. Не. Тая ема е много лоша. Дай. В тия не влезете, защото ето виждате какво става. Разпръсквате се на много малки парченца. И това е доста гадно. Ама ако сте голями, иначе сега като малките ви топченца могат да влизат, но големите не. И сега виждате колко парченца. И той сега ще ме изяде, за това и ви говорих. Аз ще го нахраня. Сега някой друг скин. Нека помисля. Добре, да Steam. Не. Сър. Да, ето има сър. Има също така и Хитлер. Аз не съм го пробвал. Защото не съм нацист. Но сега ще се опитам. Не. Ами, нека се пробваме с Соник. Саник. Не, грешно го написах. Ето вече сме Соник. И колкото по-голям ставаш, толкова по-бавно се движиш. Колкото повече маса събираш, имам предвид. Иначе много лесно може да напишете в търсачката скинове за Agario. Ето виждате, тук е името agar.io. Ще се казвам Mario. Така. Това е новата игра. Аз я водя. Това топче играта, ако не знаете, вече е пусната в магазините. И ме изядоха цялата ми кариера на ютубър. Ме съсипана. Както и да продължаваме. Извинете за това. Италия. Добре, че съм Италия. И чет. Много мръзно никой да се кръсти така, като някакви тъпи имена с глупости. Много хора го правят. И е доста дразнещо. Не знам обаче как да се кръстят така. Ето, може да се конектнете във Facebook, виждате. Имате и лева, когато се конектнете във Facebook. И не знам защо продължавам да бъда Италия. Ще бъда Germany. Какво пиша, бе? Така. Germany. Ей! Вече сме Германия. И мисля е достатъчно за днес. Пробвайте тази игра. Много е готина, зарибяща, хубава. Графиките не са много хубави. Може да си оправите настройките, т.е. ето вижте. Отзад да ви е черно, да няма скинове, да няма... Ето вижте, всичко е бяло, без имена, да ви показва масата. Това е SkipStats, не знам кое е това. Някакви други глупости, ама така става много грозно, когато ги активирате всички. И това беше за днес. Лайквайте, ако ви е харесало видеото. Задължително изпробвайте играта.
Много е готино.